Do you think he's gonna come connect to? No. Имат бомбата, той ще ходва коннектора целия рунд. Още един на бот. Има един монстр с АВП. Епик фаш. Набрал него! Стюи. This is a Стюи. Он е силно холдва е като тръбата. Какво е този лик? Монстр! Монстр! АВП! So easy, man. Well played! Fog. What do you wanna do? They don't have the bomb, so we can just go back to the bomb. We need to make some kills. Yeah, but we need the bomb. Yeah. Can you clear connector? Банана. Ще connector няма никой стоит. И аз мисля, че няма обаче. Те да сега ще ги убий всички. Давай на бот. Can I go A? Do I have time? Давай на бот, на бот, на бот. На бот тогава е сей. 20 секунди. Ще има един шорт. Порно. Как клик, мама? Изи, ты какая? What a one. No, that's so easy, man. Погнат. Може би един. Найс. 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 Най